Доцент Милен Любенов и Нидала Алгафари са тук при мен и твоя ден продължава именно с тях. Здравейте и добре дошли, господа. Добре заварили. Не знам дали имахте възможността да гледате тази сутрин в Здравей България този директен сблъсък между Кирил Петков и Калин Стоянов, които си размениха реплики за срещи, полицейско насилие и, разбира се, кинопрожекцията, на която е бил Калин Стоянов в деня, вечерта, в която се стигна до сблъсъците в София. Какъв е вашия коментар? Ще спра до тук да не преразказвам всичко това, което научихме през последните дни. Разказах го и по-рано на нашите зрители. Какво виждате вие на повърхността? Какво стана ясно? Искането на оставки, пък няма да си да давам оставката. ДПС и ГЕРБ защитиха своеобразно вътрешния министър Калин Стоянов. И аз не виждам много. Кой знае какъв скандал в това нещо, което се случи. Това нещо се носи в медиите от известно време. Знаеме го. Знаеме, че има някакво напрежение между Кирил Петков и вътрешния министър. Напрежение между министър-председателя и вътрешният министър. Като че ли се опитват някакси да прехвърлят топката върху само неговата глава за това, което се случи. Като смятам, че основната причина да се случи всичкото това нещо не е в вътрешното министерство. То е в Българския футболен съюз. И ще бъде и ще продължава да е така, докато тези хора не намерят начин да направят нещо с по-различна нова политика, която изисква първоначално да си подадат всичките оставка. А иначе Кирил Петков, че не се е чувал, че се обаждал или че го е притискал, то е съвсем логично, защото той е човека, който общо взето редеше кабинета. Така че много е логично да има такива разговори с вътрешният министър и не знам, защото се притесняват. След като ти си мандатоносителя в момента, е логично да имаш изисквания към всичките си министри или всичките си заместник-министри. Така ли е, доцент Любенов, според вас, за това, че би следвало да няма притеснения в Кирил Петков, за това звънял ли е два дни поред да моли Калин Стоянов да става министър или не? И само да кажа тук, че тази сутрин разбрахме, всъщност беше артикулирано, че Калин Стоянов е предложение и предложен за министър от ГЕРБ. Вчера зададох въпрос на Рибарски, който е представител, депутат, народен представител от Продължаваме промяната Демократична България, чий министър е Калин Стоянов. Отговорът беше, ако той беше наш министър, щеше да си подаде оставката. На кого тогава е министър, отговор не получих вчера, но го чухме тази сутрин от Кирил Петков. Тези въпроси трябва да се изясняват в самото начало, защото още тогава така, имаше информация, че при съставянето на правителството една немалка част от министрите са посочени от ГЕРБ. И това е напълно нормално в една такава коалиция да има договаряне между двете основни партии, които подкрепиха правителството. От друга страна обаче, на мен ми се струва, че този въпрос, свързан с оставката, поражда напрежение в контекста на цялостната ситуация в страната след местните избори. В момента текат вероятно договорки по различни линии, включително въпроси свързани с подкрепа в общински съвети по места от една страна. От друга страна виждаме, че има и разпределение на определени икономически интереси, които стават и ще бъдат апетитна хапка в следващите месеци. И тук виждаме активната роля на ДПС, която на практика от самото начало е част от тази коалиция. Така че този разнобой, който се наблюдава в момента, основния проблем тук е, че от самото начало не беше изработен механизъм, чрез който се взимат решения, защото сега се намираме в една парадоксална ситуация, да се иска оставката на министър и тази оставка обаче трябва да бъде съгласувана с партиите, подкрепящи правителството. И какво се получава в един момент, че премиера заплашва с оставка, ако по някакъв начин вътрешния министър не вземе ясна позиция по отношение на случилото се преди няколко дни. Каква позиция точно да вземе, след като
това, което се случи, е съвсем логично да се случва и се случва в цял свят. Той взе позиция, разграничи се от полицейското насилие тази сутрин, което автоматично би следвало да означава, че Денков няма да подава оставка, но това логично. Го чухме тази сутрин. Ма логично е. Първо, когато имаш вандализъм, под каквато да е форма, е логично полицията да реагира и то реагира, би трябвало да е строго. И даже това, че с водното уръдие, че ги понапръскаха малко да охладат страстите, това е най-малкото. Вижте какво става в Париж. Ние говорим за другите неща обаче. За другите жалби, които заляха МВР. Има. Значи със сигурност има. За избитите тъй като зъби. Полицаите са човеци. В никакъв случай да не слагаме всички полицаи под един знаменател. Затова се повдигна въпроса за идентификационните номера, а не всички полицаи да минават под знаменателя на те са упражнили полицейско насилие. Същото е за протестиращите. Провокатори и мирно протестиращи. Има две страни. Едната страна са, ги приемам, че всичките са полицаи. Дали са от този или от този, от жандармерия или полиция. Но това са хора, които са обиждани, хора, които са замервани, хора, които е имало риск за живота им, за да опазят да не се случи някакъв по-голям катаклизъм в София. И да, със сигурност някои са му се изпуснали нервите. И затова изпускане на нервите има наказания, които не могат веднага да излезат някой да каже, ето ти си виновен, дай да те накажем. Трябва да мине време, трябва да се направят проверки и обикновено при тия проверки се случва така, че когато влезеш в контекста на неговото действие, ще видиш, че е имало обратно от другата страна така да действие. Трябва ли да влизаме в възприятието перманентното, че покрай мокрото ще изгори сухото? Искаме или не искаме, то така става. Не, аз съм напълно съгласен с това и за това така основният въпрос, който възниква у мен е защо се стигна до тази ситуация на остро напрежение между премиер и вътрешен министър. Те размениха реплики, включително и вътрешния министър в едно от интервютата, които даде в неделя, точно така. Така той се държа като поведение нетипично за министър в един колегиален орган и така изрази едно отношение към премиера, което не беше съвсем уважително. Така че това напрежение според мен се корени в нещо друго на практика, защото аз съм съгласен, че трябваше да се изчакат проверките, да се установи, ето вече има дори прокуратурата се е самосезирала по някои от казусите, но ето никой не постави въпроса за отговорността, например, на главния секретар на професионалното ръководство в МВР. Така че въпросът се политизира и според мен това е част от опитите за взаимно изнудване вътре в рамките на сглобката. Защото в момента очевидно е, видно е, че има взаимно изнудване между трите партии, които участват в сглобката. ГЕРБ-СДС от една страна, ДПС, виждаме, че там има определен синхрон и от друга страна продължаваме промяната и Демократична България. Това изнудване може да бъде по много фронтове. Аз затова маркирах само някои от тях. Така че, за да влезем в по-дълбок анализ, ние трябва да си даваме сметки за тези напрежения, които стоят зад кулисите. Защото ето сега на нас ни се представя една информация на кого бил министър сега, вече 6 месеца, това правителство. Ето, този подход на непублично поведение, който беше заложен в началото, когато се състави това правителство, ние в момента берем неговите плодове. Така че трябва да се свърши с тази задкулисност, тази непубличност. Нещата трябва да се изясняват ясно пред камерите и да се стигне до някакво пренареждане вътрешно и да бъдат ясни наистина начините, по който тази коалиция ще функционира. Ако не може да функционира, ако продължава по този начин, по-добре да се върви към нещо друго. Господин Алгафари. Тоест, стигаме до това нещо, че това, което се случи с агитките, не е повод и не е поводът. Повод явно има някъде другаде, където са малко по-дълбоки корените. Тоест, и трябва да се търси. Тоест, връщаме се назад и търсим нещо друго. Не, трябва да се търси каква е причината, защото това не е причина. Това са неща, които се случват по света и ги имат в изобилие. Явно има нещо друго, което ние все още не сме запознати. И ако ми се твърди, че вътрешният министър е назначен от господин Пеевски или е назначен от господин Бойко Борисов, то тогава искам да разбера какво точно си говорихте, когато казахте, че ние няма да вземем нито един министър от тях, няма да вземем нито един това, няма да направим никакъв компромис. Единственият компромис е Мария Габриел. Тоест има нещо, което
Явно нещата не са само това, което виждаме и чуваме, а може би има и някой друг фактор, който е по-силен и от трите политически формации, които държат правителството, държат тази сглобка или коалиция. И тъй като виждам, че са много по-силни от тримата взети заедно, ще продължат да държат тази коалиция още доста дълго време. Ще има караници, ще се пообиждат малко, ще се избухват от време на време. Но сценарии за 2-1 избори с европейските към момента вие не виждате. Поне аз не го виждам. Доцент Любанов. Аз не виждам... Това през ден се появява нещо, интерес, което да ги сблъска. В момента, ако трябва да гледаме аналитично, нито една от партиите няма интерес от такива избори. Защото едни предсрочни избори с европейските, това ще означава много по-ниска избирателна активност. Ще се преповторят общо взето тези резултати. Отново ще се правят някакви коалиции. Просто това ще е едно загубено време. Отново няколко месеца ще бъдат загубени, а това време е ключово и решаващо по отношение на тези приоритети стратегически, които правителството заложи. Както по отношение на Шенген, така и по отношение на еврозоната. Ако сега виждаме, че някои от тези приоритети се отдалечават и някой иска да избяга от отговорност и затова се създават такива ситуации, включително и около вътрешния министър, това вече е друг въпрос. Но наистина ние не можем да видим цялата картина, защото продължава политиката в България да се прави непублично. Да, винаги има такава част непублично, това е съвсем нормално, но не можете да заявяваш едно преди 6 месеца, да казваш, това е изцяло наше правителство и изведнъж сега, когато се създава някаква ситуация, да казваш, ама тези министри не сме ги посочили. Ние това са ги посочили останалите партии, които подкрепят правителството. Така че намираме се в една ситуация, в която още повече ерозира доверието в институциите, още повече ерозира доверието в партиите, защото се вижда, че тези едни партии казват едно преди няколко месеца, сега казват нещо съвсем друго. А когато говорим за въпрос на доверие, трябва да има последователност все пак в позициите на тези формации. Много, много, много любопитно ще бъде да видим първото проучване. Очакваме, между другото, от Тренд такова проучване за нагласите на хората, ако изборите се проведат сега в този отрязък от време. Има прогнози, че да, ножицата между ГЕРБ и Продължаваме промяната ще е доста по-голяма от предишното изследване. Но те първа ще разберем. Очакваме от Тренд това проучване. Господин Алгафари, аз се замислих дали проблема, който очерта и доцент Любанов, за непрозрачността на комуникацията е проблем на незрелостта на политиците или е неумело боравене с науката комуникация, каквато всъщност е работата на политическите пиари. По-второ е скоро. Второто в политиката... По-малко 30% според мен е тази публичната, прозрачната политика. 70% и нагоре е онази, която е задкулисната. Това, че е задкулисна, не означава, че е лоша. Но има неща, които би трябвало да се договарят по някакъв начин. По някакъв начин. Иначе, ако всеки си държи на своята си позиция и това, което прави и публично, и го прави и задкулисно, то докъде ще стигнем до никъде. Така че проблемът е в начина, по който комуникират. Второто е, че дават много хляб на медиите в момента, за да могат да има и нас да коментираме от време на време. С начина, по който се изказват, с репликите, които се изпускат. Но това не е политиката. Политиката се прави на съвсем друго място, по съвсем друг начин, с съвсем друг език. И тогава се сядат и доста умни хора и интелигентни хора, които решават казусите. И видяхме. Разрешили се по около бюджета ми, поразреши се. Разрешили се около дерогацията ми, поразреши се. Тоест, какво виждам? Виждам в нашите политици, добри или лоши, дали ги харесвам или ги харесвам, че са доста интелигентни хора. А интелигентният човек е този, който може да се адаптира към ситуацията. Този, който не може да се адаптира, този, който държи да е твърдолинеен, да е консервативен, тотално традиционен, обикновено се радикализира и стига до едни крайности, които не са в полза на никой. Така че аз съм много оптимист, независимо от пререканията помежду им, независимо от даже тези думички, които си ги подхвърлят един на друг, ще продължат и ще работят, макар и бавно, в правилната посока. Можем ли да възприемем тези размяна на реплики и словесни сблъсци като необходимата игра за обществото?
Тоест, едната страна да натиска, другата да отвръща и обратното, за да се запази онази представа. Абе, ние не се харесваме, ама нямаме друга алтернатива. То очевидно, че не се харесват и едва ли ще се захаресват в рамките на това управление. Вярно е, че това правителство беше съставено трудно и в някаква степен това са партньори, защото такава беше ситуацията. Нали? Трябваше все пак държавата да може да започне да функционира нормално след толкова дълго служебно управление на президент. От друга страна, обаче, като резултати, вече виждаме, близо 6 месеца ще станат. Няма избран Висш съдебен съвет, няма избран инспекторат към Висшия съдебен съвет, не е попълнена квотата в Конституционния съд, не са избрани десетки регулатори. Така че държавата продължава да не функционира пълноценно. Обяснението да изчакаме промяната в Конституцията и тогава да правим тези избори, добре, ако това касае инспектората и Висшия съдебен съвет, окей, но какво става с останалите регулатори? Защо още не е попълнена квотата в Конституционния съд, който със сигурност ще се произнесе в крайна сметка за това дали тези промени в Конституцията са конституционно съобразни или не. Така че аз не виждам резултатност, не виждам ефективност в рамките на това управляващо мнозинство и причината е именно в тези вътрешни противоречи. Просто не може да се продължава така. Или се гледа в една посока, всяка една от партиите, запазвайки си, разбира се, някакъв свой облик, идентичност, с оглед предстоящи избори и така нататък. Но не виждам просто начин, по който това мнозинство може да функционира ефективно, ако наистина не се стигне до някакво базово съгласие по отношение принципи и цели. И това да се постигне на базата на някакви писмени документи, за които се говори вече няколко месеца. Дори управленска програма няма. Благодаря ви, доцент Любанов. Финално изречение и ни покажете какво ни носи. Само за на финал. В политиката няма харесване. Там има интереси. И това трябва да го разберем веднъж за винаги. Може би е редно да бъде разписано. Харесването е за електората. Електората трябва да харесва, а пък политиците трябва да имат интереси. А да бъде разписано, и като е разписано, какво ще се промени? Честност към електората. Нищо да знаем, че министър независимо е Калин Стоянов. В това, което ще се разпише, са едни общи гръмки слова, които едни хубави изречения, които ще ги покажат на хората. Въпросът е какво се направи след това и решенията са много по-сложни. Носите ни новия си роман, господин Алгафари. Днес го представяте в последните секунди, той минутка вече нямаме. Да. Ето го. Това е новият ми роман, който е от два тома. И се разказва за една много красива любовна история между българка и сириец. През очите й искам да разкажа малко повече за преди 10 ноември и малко след 10 ноември какво случи с държавата ни България, а през неговите очи да разкажа за това как Сирия стигна до това, което е в момента и в този ужас, който живеят хората. Но е любовен роман, красива история, любов. Ще го прочетем. Благодарим ви много. Благодарим ви, господа, за това, че бяхте тук и че направихме този анализ. Продължаваме след малко, уважаеми зрители.